да е педерастър. Защо аз мисля, че Стефан Попов е необикновен актьор? Защо Стефан Попов според мен е необикновен актьор? Ама мене ли ме питаш? Теб те питам. Аз бих така се радвал ти да ми отговориш. Според мен Стефан Попов е необикновен актьор, защото е необикновен човек. Не знаеш, Петя, че страшно се смущавам от тези думи, но вероятно идва от адската ми любов към театъра и към истинския театър, към този театър. Какво значи истинския театър? Истински театър според мен значи откровения театър. Каква е цената на това актьора да бъде откровен и колко боли? Ами, цената е великолепна, защото когато се запознаем с Николай Георгиев, нали, знаете, че нас са ни възпитавали ти от това поколение, че има винаги четвърта стена. Да. А когато работехме с Софрони и след това го направихме на така спектакъл, изведнъж се оказа много страшно, че той премахна четвърта стена за мене и да играеш под носа на зрители пред така откровението на очите беше много ужасяващо, спомням си. Да, много болеше. Най-големият урок, който ти е дал Николай Георгиев? Той не е един. Той е... доста са. Те са цяла поредица от уроци, но това по-голям урок да счупиш четвъртата стена и да бъдеш сълзител с истински, защото в сцената с декорите винаги, както е казал режисьора, мини си е малко по-вляво, аз я излез от сцената. Това е почти много характерно за този вид театър, докато в Алма Атер откровеността и органиката е нещо много важно. Какво ти преподаваш на своите студенти в Пловдивския университет? Да, непрекъснато ги приканвам да ходят в Алма Атер да видят какво значи театър. Какво би искал те да запомнят от теб? Ами... добротата, но не овчата доброта, а и верността към присъствието, към изкуството, ако евентуално имат такива възможности. Със сигурност имаш добри студенти, със сигурност имаш много добри студенти и лоши студенти. Пишеш ли двойки? Ами аз нямам право на оценка. А ти нямаш право на оценка? Аз съм само един обикновен асистент. Това е най-доброто право, да нямаш право. Не случайно съм си го избрал. Добре, какво мислиш за младите хора в България, Стефане? Чува се непрекъснато за това, че те са заприличали на стадо овце, че те са немислещи, че капацитета на нацията е вън от пределите на страната. Ти работиш с младите хора в Пловдивския университет, всеки месец се срещаш с младите хора от Софийския университет, в лицето на публиката на Алма Атер и в лицето на студентите, които участват заедно с теб в представленията. Виж какво, както навсякъде, така поне мисля, ви се разхождали много извън България и имате много по-конкретни поводи за разсъждение. Аз мисля, че има великолепни хора в България, млади хора, великолепни, талантливи, с възможности. За голямо съжаление, Терминал 2 много ги привлича. Лично аз бих искал така да остана тук и да привнасят възможност за духовност. Но има и голяма пасмина, страшна пасмина. Като чуя по коридорите на Пловдивския университет как говорят на ма и как се псуват, и то на момичета, ми става лошо. Но така да е, не можеш да обхванеш абсолютно всичко. Знаеш ли какво? Едно време брат ми, като се беше върнал от Щатите, каза, ще създавам американско семейство. И за 3 години изпука 3 деца. Викам, каква е тая производителност? Той казва, за да влияят на другите. Наистина, те станаха качествени хора, но единият вече в Англия,
другия се затворя вкъщи и бачка само от къщи компютър, а третата учите и гледат почти в най-близките страни. Да. Така че великолепни хора има. Вие сте доказателство за това, категорично. Никакви метали не правя. Благодаря. Всеки месец идваш да играеш представление заедно с нас на сцената на Алма Алтер. Това е, разбира се, голяма чест за студентите от Софийския университет. Какви са твоите мисли във влака? Гледам да се огранича по някакъв начин от разговорите, тъпти разговори, които съществуват, защото те са ужасяващи. Аз не разполагам с лично превозно средство и ползвам обществен транспорт. По-отвратително нещо от обществения транспорт в България няма. Много се страхувам. Идвам с такова напрежение, смисъл, хубаво творческо напрежение, което не отивам с такова вътрешна готовност за работа, както идвам тук. И ако някой ми пипне пулса, това съм някъде минимум между 120 и 140 удара в началото. След това вече, като направя гаф на сцената, просто ми иде да... Нямах ма бай тега. Той знае кога му е времето да се вика да живей. Едно, да живей! Да живей! Още и път да живей! Да живей! Оп! Министър. Второ, да живей! Да живей! Шеф на здравна каса. Трето, да живей! Да живей! Предприятица. Четвърто, да живей! Да живей! Общото впечатление на хората, които те гледат, на нашите фенове на сцената е, че ти си един гигант. Изключително самоуверен, с изключителна енергия и аз мисля, че цената на това да си гигант е да имаш именно този страх. Защото артист, който не се съмнява, не е никакъв артист, не мислиш? Съгласен съм, но Николай много често ми е казал, ти нямаш никакво самочувствие. Верно. На сцената някъде имам. Ама в живота не знам поради каква причина да го губя. Може би, защото не съм софийски артист. Но играя в Алма Алтер. Да. Големият мислител на театъра Питър Брук въвежда метафората за мъртъв театър. Под нашето заглавие Алма Алтер ние сме написали живият театър. Да. Има ли жив и мъртъв театър? Каква е разликата между живи и мъртъв зрител, между живи и мъртъв актьор? Има жив театър. Това е... този театър, който правите вие, живия театър. Не, че сте го написали. Не случайно на тази вече пределна възраст идвам при вас, за да мога да получа този щах за работа в конвенционалния театър, в този неизтъкан от провокации театър. Минало тук, ето тук, така скри се за декора, сега се усмихни там и направи следното нещо. Тук провокации са невероятни. Питър Брук, не знам каква му теорията за мъртвия театър, защото аз съм гледал Сън в лятна нощ, където беше невероятно жив театър. На Питър Брук. На Питър Брук, да. Спомня си, че беше нещо, за голямо съжаление, само едно представление, но това нещо няма да ми се изтрие от съзнанието. Един актьор като Алан Хауърд, който тук имаше 18 зъба, нали, от най-различни животни. Дънките му бяха разцепени по това време, където тук не се позволяваше такова нещо, но той играл Хамлет и се отказал. И когато цялата зала започна да скандира Хамлет, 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 той донесе една книжка, защото явно, че го е забрал монолога. И произнесе тези думи, каква ме на него хекоба или аз на нея. И изведнъж, в продължение на 7 минути, никой не забеляза оттам нататък зъбите, разразаните му дънки, идиотската му физиономия. Беше нещо страхотно. Ти си бил в позицията на зрител в този спектакъл. Да. Но успях да му стисна ръката. За теб, който си по-често в позицията на актьор, кой е зрителя? За мен зрителя
бих искал да не е този, който идва да си почива и леко да предремва, защото едно време в комунистически режим имаше нещо хубаво. Докарвал е бачкал някъде към 8 или 12 часа, не 8 часа някъде. Колко от тях е работил, да го спознае. Нали, обаче той идваше на топло в театъра, за да види актрисите, така декора, да му е топличко, да има нещо по-различно от ежедневието. И така, като се успокои вече, като се наслади на предестите и леко почва да се подремва, но ще гръмне един цук тромбон, той ще се събуди и на другия ден ще каже: аз бях там, аз гледах Вагнер. Кой е Вагнер? Нали, доста странно понятие, но е присъствал там. Докато тук сега идва зрители, който иска да види това, което е прекрасно за мен. Разчитам на интелигентния зрител, на зрители със сърце. Ако евентуално едно дете не го хванеш за ръка, защото самичко не може да отиде, нали, и го на една малка възраст не го заведеш в изложбена зала, на концерт, на спектакъл, работата от 4-5 клас после е загубена. Кой е Николай Георгиев? Кой? За мен е така. Човека, който нали, малко да се разпусна. Абсолютно. Да. Аз познах Николай много отдавна. Моят професор Боян Дановски казваше: не ходете в Сатирата, силната плеяда на сатиричния театър. Председател Кладоянчев и да не споменавам други. Така, когато се редяха опашки за билети. Идете там на Цанко Църковски, има един чешит. Боян Дановски го е казвал това. Да, Боян Дановски. Моя професор. Да. Аз бях последния му випуск. Идете там, има един чешит на Цанко Църковски, тогава те играха. Да, Николай Георгиев, той прави интересни работи. В Сатирата ще го гледат. И тогава си спомням, гледах Слава и смърт на Хоакин Мориет. Не можех да спя. След това и още едно или две представления гледах. И тогава беше 4 плюс 4. И не смех да се доближа до него. Ама по никакъв начин. Когато получих покана от едно писмо, Николай Георгиев търси актьор за ролята на Софрония Врачански, а само преди 3 дена го гледах в Благоевград, как говори оживено с колеги и обикалях като някаква змялка у него, нали? Ама не можах да му кажа: здравейте, добре дошъл обратно. И след първия прочит на материала, той ми каза следното нещо: няма да получите никаква известност, няма да получите по никакви пари, много трудно ще бъде. Прочетете материала и да се видим утре. На третото изречение казва: вие сте. Беше пробвал и тогава аз изгърмях, скочих до... Как се казва, това си удариш или какво си в тавана. И от тогава започна тази закъсняла дружба. Николай е за мен е единствената бяла врана на фона на българския стереотипен театър. Врана с вкус, много хора не обичат тази дума, но врана с органика. Сбрани няколко младежи, невъзпитани невежи. Ту се гушка, ту се тика, ту се шепта, ту си викат: пре, кои са тези феи? Те са венери, те са психеи, те изящни, толкова са млади, толкова са хубави отзади. Бай Виганин се обади: от фасули от Армения не клонитва, брат Кофен. Знае ги една и друга, как е цона е съпруга на Келешкова Първанча, как апена на Стоянча.
И измежду всички хора, сбрани долу в коридора, се повтарят имената на тази четворка непозната. И се шепне по салона, все запена, все зацона, и като вижда тези дами, нашия герой се срами. И не смее, и не рачи, чак в салона да се качи, сам към нация пътиче, Гурчо наше попрактиче. В коридора той се вглежда, вижда маса се нарежда, с закуски с питиета, с пирамиди от шишета. Той ще събере компания и шаманя и закуски, ще се люшвате по-руски. Оле! Спомням си в първото ни представление, което беше драма за разлагаща се дама, прекрасно заглавие. В театърна маса, която той направи на Славейков. Спомням си как там с колежката имахме доста излагаци. То беше прекрасно, хубаво. Както се изрази Лелеме, един обикновен театрален зрител, това беше главен разпоредител в театър София, но Стефан е много хубаво, но почти нищо не разбрах. Тогава само това превърши. Тогава си спомням, Николай седеше на последния ред, той сега седи отпред. Очите са му ужасяващи. Тогава седеше на последния ред и сме имали добри моменти с Ана Петрова, но с периферно зрение търсиш режисьора и го гледаш как една тънка усмивка се плъзга по лицето му, но в момента, в части от секундата, като забележи, че си го забелязал, изведнъж придобива тази камена физиономия и моментално те срива. От тогава се чудиш как да направиш нещо по-хубаво и правиш доста по-лоша работа. Най-честото нещо, което казват зрителите, излизайки от Алма Алтер, е това, което казва твоята Леля. Много хубаво, но нищо не разбрах. Въпрос на образование. Не знам дали е въпрос на образование. Ние обичаме тези зрители, защото това са зрителите, които не разбират и това неразбиране ги кара да продължават да мислят и да търсят. Великият Ричард Шехнер казва, че театралното представление свършва не с спускането на финалната завеса, а когато зрителя спира да мисли за него. Така че твоята Леля може би още днес и днес нищо не е разбрала и днес продължава да мисли за това представление и то продължава да бъде живо в съзнанието и в съзнанието. Ти играеш две представления на сцената на Алма Алтер с днешна дата. Едното е Стефан Много са малко за Тъмболов или Часът на моето убийство, а другото е По-добре да бъдеш недоволен човек, отколкото доволна свиня под текстове на Алеко Константинов. Най-страшният момент в представлението, което ти имаш по текстове на Алеко Константинов? Аз бих казал, че най-страшният момент е в Стамболов. В Стамболов? Да. Тогава, защото целият текст е изваден от дневниците на Стамболов. Той не е така взет, не е почти авторски текст, има и авторски, нали? Но когато започнеш да споменаваш тези думи, да ги повтаряш от този човек, който ги е написал, защото бях поет, или поне в началото бях, нали? Казани от сърце, от този гигант, талантлив гигант, е много страшно дали ще можеш да ги кажеш, да ги предадеш, да ги напъхаш в сърцето и в мозъка на зрителя по начин, който той ги е казал. Тогава и виждаш, че когато спектакъла не ти се отдава, тогава отново призоваваш вършащата килимче. Да. Докато в Леко е така, тая бих казал една еуфория. Да. Една фантастична, то те взема и те отнася и накрая на спектакъла съжаляваш, че си се е свършил. Но това е благодарение на това, на тези хора, с които работим заедно. Аз искам да подчертая думите, които ти използва, да ги напъхаш в сърцето и в ума на зрителя. Това е много фундаментално. Нещо искаш ли да добавиш за финал, което аз пропуснах да те попитам?
Много ви обичам и благодаря, че ме приемате. Благодарим ти, ние сте.